четирите езера, които посетих, които са наречените четирите големи езера на Африка, пак е една от мечтите ми, която съм чел в по географски книги. Първото, естествено, най-голямото е езерото Виктория, на което има граница с три държави. То е Кения, Танзания, Уганда, обаче аз го видях от угандийската част повече. След това бях на езерото Киво, езерото Танганика и езерото Малауи. Росен Охеда разказва за пътешествието си и с Африка. Авантюристът споделя за приключенията си, за срещите си с местните и за емоциите по този път. Елестина, turn around, turn around. Turn around. Wow. По пътя тази събота от 16 по ATV.